Това е най-добрият Skyline. Най-големия, най-практичния, по нищо не отстъпва на другите. Road Machine Lovers. Моето име е Страшко и аз съм новият практикант. И аз съм Ангел. Здраво, Ангел. Кажи ни ова, що е до нас? Това е Nissan R33 Skyline, само на задно, с RB25 Single Turbo. Кажи ми ова, колко конски сили има? Този от фабриката излиза 250, но в момента около 350. Как е да се вози кола с десен волан на нашите пътища? Много е лесно. Единственото по-трудно е да изпреварваш тирове или големи бусове. И защо R33, а не R32 или R34? Това е най-добрият Skyline. Най-големия, най-практичния, по нищо не отстъпва на другите. А овој Skyline го има прекар од Брод, баш заради таа големина. Првиот автомобил кој ја преминал границата на Nordschleife е под 8 минути во 95-та година. Дали имате возено на патека? Веднъж на Nordschleife направих 3 обиколки, най-доброто ми време е 8:17 нещо. Гледаме дека имаш англиски таблици, дали дојде од Англија ти со неа или некој друг ја донес? Аз отидох, купих си я, понеже съм живял в Англия, просто си я регистрирах на мое име и си я докарах. Кои модификации ги имате правено на моторот? RB25, оригинално е с 25 S1. Това е Neo от R34 GTT, който е 280 конски сили. Съответно има друг смукателен колектор. Турбото е фабричното, но е на електроника. Челен кулер, възможно най-големия, който успях да събера. По-големи инжектори, другите съпортинг модове, дето се правят за Интериер, екстериер? само едно GTR крило и лърковете джанта. За делови од Јапонија или од Англија? Од кај се сногите претежно? Официалното представителство на Nissan София? продава всичко. София, Македония, където отидеш има части. Мога да ти кажа, че кутия, доставена до България, струва 2500 евро. Чисто нова от Nissan в кутия, чисто нова. Много са ефтини части за Нисаните, особено старите. Дали кога ќе ве сретнат на улица, луѓето ви тераат да ја турирате за да се слушне турбофлатър звукот? Да, постоянно. Да. Днеска само 5 пъти. Ангел, ти благодарам много. То ни го презентираше твоето автомобил и се надам дека ќе се сретнеме некаде на патека во Бугарија. С най-голямо удоволствие. Аз много обичам Македония, много обичам да идвам тук. Се радвам да виждам повече от тия страхотни македонски коли в България. Така че чувствайте се поканени, спокойни. Ако имате нужда от нещо, винаги съм на разположение. Инстаграм мога сега да ви го дам. Ще ви съдействам с каквото мога. Както моите македонски приятели ми съдействаха тук в Битола. Фала. Фала, чао! Чао.